В новините ще видите 173 години от рождението на Христо Ботев. С поклон! Богоявление. Спазихме ли традицията и кой извади кръста? Коронавирус и имунна реакция. Говори специалистът. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Десетки граждани присъстваха днес на ритуала по освещаване на бойните знамена и вадането на Богоявленският кръст. Вижте репортаж от събитието. Десетки граждани присъстваха днес на ритуала по освещаване на бойните знамена и ваденето на Богоявленския кръст. В парк Йордан Капсамонов до комплекс Езерото бяха извършени велик Богоявленски водосвет и освещаване на знамената. 21-годишният Валентин Тачев от Раднево хвана Богоявленския кръст в Стара Загора. Студентът е специално с транспортно строителство, скача за него за трети път. Той пожела здраве на семейството и близките си, както и успешно завършване на висшето си образование. Миналата година кръстът е бил хванат от по-големия му брат Мирослав. Благодаря много! Казвам се Валентин Тачев от град Раднево на 21 години. За първи път ли скачаш? Не, за трета година. Миналата година го хвана брат ми, явно тази година трябва да съм го хвана аз. Корачи, къде го хвана? Тук, в Стара Загора? Тук, да, за трета година той скочи и той го хвана. Какво ти пожелаваш за тази година? Пожелавам много здраве на цяла България, много здраве на семейството, близките ми. Да бъде много по-успешна 2021 година от миналата, защото тази карантина направо беше страшна. И пожелавам успешно завършване. Уча в София, студент съм транспортно строителство. Валентин Тачев. Валентин Тачев, да. А брат ти как се казва? Брат ми Мирослав Тачев. 29 бяха общо смелчаците, които скочиха в ледените води на малкото езеро в Стара Загора. В края на ритуала всички те изпяха и българския химн. Светият синод на Българската православна църква призовава миряните да спазват стриктно всички епидемиологични изисквания на държавните власти предвид опасността от заразяване и разпространение на коронавирус. Поставянето на предпазни маски в храмовете е задължително, както и спазването на необходимото разстояние един от друг. Стара Загора отбеляза 173 години от рождението на Христо Ботев. Граждани, политици и общественици се поклониха пред делото на Ботев. Днес се навършват 173 години от рождението на един от най-светлите образи в българската история – на поета и революционер Христо Ботев. Тази година, поради епидемиологичната обстановка в страната, в община Стара Загора нямаше общоградско поклонение, нямаше и слова от присъстващите управляващи. В знак на признателност, ръководството на местната администрация удари почет като поднесе венци и цветя пред бюст паметниците на Христо Ботев и Хаджи Димитър в парк Митрополит Методи Кусев. Пред паметта на Ботев, под звуците на българския химн, изпълняван от военни дух в оркестър, се поклониха граждани, политици и общественици. Другите новини от деня.
71 са новорегистрираните случаи на COVID-19 в Старозагорска област за изминалото денонощие. Случаите в страната са 1310 при направени 11456 теста. Това стана ясно от данните, публикувани в единния информационен портал. Хоспитализирани са 4286 души, като 393 от тях са в интензивно отделение. Излекуваните за последните 24 часа са 2142. Регистрирани са и 67 смъртни случая. Екип от имунолози от Тракийският университет ще участва в научно проучване на поствакцинационният имунитет при коронавируса. Това съобщи доцент доктор Емил Славов, заместник ректор на Тракийския университет и част от екипа. В състава на групата от български учени влизат представители на 5-те медицински университета в страната. Проучването започва до няколко дни и ще продължи 2 години, като ще обхване 150 доброволци от вакцинираните вече медици. Вижте още. Това е амбицията ни с колеги от няколко университетски центъра в България да направим анализ на поствакцинационния имунитет, за да може да видим каква е устойчивостта или какъв е резултата от имунизациите. Защото ако това нещо не се направи, ние само може да се надяваме. Както може да се надяваме, че след преболедуване ще има имунитет. В момента сме осигурили първата стъпка от действия. В момента така и с помощта на спомоществователи, които изявиха готовност да финансират част от нашите проучвания, защото нямаме време, за съжаление, да очакваме да кандидатстваме в научни програми и проекти по различни линии, защото имунизациите вървят. Да. И ние ако пропуснем, момента преди имунизация, за да видим дали този човек е без наличие на антитела, дали той е чист от някакъв придобит имунитет вследствие на заболяване, няма да знаем след това и няма да можем да оценим дали имунитета, който ще установяваме след имунизация, се дължи на преболедуване или се дължи на ефекта от ваксина. Започнали ли сте вече това проучване и кои хора обхваща? В момента започваме подготовка, надявам се, в рамките на тази група, в рамките на тези няколко дни да започнем и събирането на първите доброволци, желаещи да се включат в проучването. Това са хора от групите, които се имунизират. Така надявам се, колеги, лекари, които са на първа линия и които са включени в списъците за... За имунизация, да, имаме пак позвъняване на доцент Славов, но това е... Прекъсна, обаче сега ви чуваме, вижте си пак камерата, за да можем да приключим с образ този разговор. Да. Веднага, виждам ли? Да, ние също. Значи в този случай идеята е да можем да видим и да започнем проучването отначало в малка група хора. Така надявам се, ако общо успеем във всичките центрове около 100-150 човека да проследим, това ще бъде наистина успех, защото наистина се опитваме да правим нещо, което е уникално в страната, да изследваме не само хуморален имунитет, т.е. наличие на антитела, но имаме амбицията да се насочим и при изследването на клетъчния имунитет. По отношение на ваксината срещу COVID-19, имунологът доцент доктор Емил Славов подчерта, че е изключително важно при вакцинация всеки човек да се подложи на щателно изследване на общото си състояние, за да е сигурен, че няма възпалителен процес в организма. Имунизацията срещу коронавирус не е едномоментен етап, а едномоментен процес. Тя ще продължи в рамките на месец. Така че ако някой човек има данни за инфекция днес, той може да се имунизира утре, може да се имунизира след 1-2 дена, след 1-2 месеца. Така че той да бъде в състояние на здраве и имунизацията да бъде успешна. И веднага може да ме запитате защо е така. Защото много важно е, уважаемите зрители на телевизия Загора, да знаят, че тогава, когато има възпаление, тогава, когато има данни за някаква инфекция, имунната система се бори с нея. И поставянето на една ваксина
представлява вкарването на втори причинител на някакво заболяване, макар той да не предизвика заболяване. Той трябва да стимулира имунната система, да генерира защита. Държавен куклен театър Стара Загора възобновява постановките си на живо още тази неделя, 10 януари от 11 часа с образователният спектакъл Чук и Пук. Детските спектакли ще се играят всяка неделя, а първият спектакъл за възрастни тази година ще е емблематичният Страх на 21 януари от 19.30 часа. На 4 се събрахме по-голяма част от театъра, тези, които имаха директни ангажименти в работата си. И направихме антигенни тестове, всички излязоха отрицателни, 29 човека се тествахме и започнахме с мощна енергия работата си. Веднага, още първия ден на четвърти, започнахме да репетираме новата ни продукция «Самодива» по Рамбо, силейки по български народни мотиви, дипломната работа на режисьорката Евета Георгиева. Актьорите са заредени с толкова енергия, че толкова им се играе и така всеотдайно репетират, че ми е удоволствие да ги наблюдавам. Така че мисля, че ако нямаме осложнения от към епидемична гледна точка, работата в театъра започва ритмично отново да се завъртва колелото. И първото, което зрителите могат да получат от нас, започват отново неделните ни представления. Всяка неделя в 11 часа за децата ще имат детски представления в салона на театъра. Отново напомням, че салона на театъра и сцената са едни от най-безопасните места в града. Достатъчно грижи полагаме за безопасността на публиката. Също и за безопасността на хората, които работят на сцената отсреща, актьори и технически персонал. И така започваме с едни надежди, спокойно, умно, без да изпадаме в еуфория, защото все пак внимаваме и продължаваме да спазваме на дистанция и всички мерки, които се изискват от Министерството на здравеопазването, защото в крайна сметка има приоритети, които са по-важни от всяка работа. Какво правите сега в неделя? Още ли започвате в предстоящата неделя? Да, тази неделя, заповядайте, в 11 часа ще представим спектакъла, обичан от всички спектакъл Чук и Пук, за двама разбойници, които разрушават зъбчетата. Той има образователен характер. Много деца са го гледали и много ще го гледат отново с удоволствие. Заповядайте в затопления и хигиеничен салон на Куклен театър Стара Загора. И така всяка неделя продължаваме. А през месец януари искам да поканя всички почитатели на нашето куклено изкуство за възрастни. Възстановихме през декември месец, през ноември месец възстановихме спектакъла Страх, нашия емблематичен спектакъл Страх, който е един от върховете в репертуарната и художествена политика на Стара Загора. Така че вечерта в 19.30 ще представим на 21 януари в 19.30 спектакъла Страх. Изложбата на петото балканско квадринале на живописта «Митовете и легендите на моят народ Стара Загора 2020» ще бъде открита утре от 11 часа в залата на художествена галерия Стара Загора. По време на събитието ще бъдат връчени наградите на отличените. Експозицията ще бъде открита при строго спазване на противоепидемичните мерки, припомнят от Общинската администрация. 34-годишен велосипедист е в болница след удар от автомобил. Инцидентът е станал на пътя от село Вошник за Казанлък. Лек автомобил, управляван от 21-годишна жена, блъснал движещ се в същата посока велосипедист. В резултат на удара мъжът получил фрактури на гръдна кост и на две ребра. Настанена за лечение в УМБАЛ Стара Загора без опасност за живота. Водачката е тествана с техническо средство за употреба на алкохол, като пробата е отрицателна. Над 14 000 са имениците на Иванов ден в Стара Загора. 5166 са мъжете, носещи името Иван, сочи справката на дирекция Гражданско състояние.
Над 14 000 са имениците на Иванов ден в Стара Загора. 5166 са мъжете, носещи името Иван, сочи справка на дирекция гражданско състояние на местната администрация. 1872 са дамите с името Иванка и Ивана, а с кратката форма Ваня са кръстени 781 дами. С името Йоан са 125 старозагорци, а дамите Йоана са 301. На Иванов ден празнуват още носещите имената Калуян, Яна, Ивайло, Ивайла, Ивелина, Иванина и други производни. На 7 януари българите празнуват Иванов ден. Народен и религиозен празник, чрез който се почита паметта на свети Йоан Кръстител, последният старозаветен пророк и кръстител на Исус. Това е най-празнуваният имен ден в България, отбелязван от повече от 300 000 души. Празник е на кумството и побратимството. Българската народна традиция свързва обредите и обичаите на Иванов ден с очистителната сила на осветената предния ден вода. Периодът на така наречените мръсни дни е отминал и всеки обръща поглед към сбъдването на предсказанията за добро здраве, берекет и щастлив живот. Баскетболният Берое записа победа при първият си матч за 2021 година. Старозагорци надиграха Спартак Плевен с 91-79 в зала Общинска. Баскетболният Берое спечели домакинството си над Спартак Плевен с 91-79. Старозагорци записаха убедителен успех в първия си двубой за новата 2021 година. Първата четвърт бе изключително резултатна, като старозагорци затвориха с преднина от 13 точки, 33-20. Втората четвърт също започна по-добре за зелените. На полувремето таблото показваше 51-38. След подновяване на играта, гостите от Спартак се възползваха от лекия спад в играта на Берое и намалиха изоставането си. Старозагорци се мобилизираха в последната част. Тя започна при резултат 71-60 в тяхна полза. До края на матча Берое запазиха преднината си и спечелиха с 91-79. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Спокойна вечер от мен. Повече новини може да намерите в сайта ни zagoranews.bg.